гражданска отговорност в Алианс България от 65 лева. Сигурност на страхотна цена. Какво правят всички в свободното си време? С новият абонаментен план на Vivatel свободно време всички говорят безплатно в мрежата на Vivatel вечер и в почивните дни. Всичко това само за 20 лева с ДДС на месец. Ако не вярвате, попитайте в магазините на нашите партньори. Всеки, който се включи в абонаментния план свободно време до 31 декември 2006 година, получава 50% отстъпка от първите 3 месечни абонамента. Vivatel. Всички говорят. Ремонтите започват в Велико Търново от 30 ноември. Практикер, започни да маркираш идеите си. Енергийните капсули Q10 на Фарма Норд превърнаха стопанката ми в изцяло нов човек. Биоактив Q10. Естествена, допълнителна доза енергия за вашето тяло. За бързо постигане на младежка жизненост. Биоактив Q10. Вашият скрип енергиен източник. Остаряването е неизбежно. Да изглеждате по-млади е възможно. Още сега. DNH. Откритието на Нивея Визаж. Уникалната формула с фолиева киселина действа там, където започва стареенето. ДНК структурата на кожата. За чувствително по-стегната кожа и видимо по-малко бръчки. Новата серия Нивея Визаж DNH. Извинете. Да. Този супер кредит, който теглиш, когато искаш, после връщаш, когато можеш, после пак теглиш за фирма. Става ли за фирма? Да, става и за фирма. Точно за вас е. Ама вие да не сте фирма. Търсиш нещо стилно. Искаш да те забележат? Ела в Туби. Тук ще ти предложим абсолютен хит. Не се чуди. Офертата тече. Ултрастилна Motorola W220 с елегантния му флип дизайн няма да останеш незабелязан и няма да пропуснеш да забележиш обаждане, СМС или когато заредиш батерията. Единствено в Туби. Вземи Motorola W220 само за 115 лева. С новата абонаментна програма Vivatel свободно време, с която говориш безплатно всеки делничен ден от 9 вечерта до 7 сутринта. Туби. Владееш силата да бъдеш мобилен. Усети магията на празниците с Пепси. Pepsi. Dare for more. Чуждестранната публика ги обича. Българската ги обожава. Пианистът Людмил Ангелов и тиговарят Веско Пантелеев Ешкенази ще свирят 4 сонати от Моцарт в цикъла Концертмайсторите на Класик FM радио. 6 декември, 19 часа и 30 минути, зала България. Концертмайсторите със специалното съдействие на... Това е твоят глас. МТЕЛ. Ако Глейд ви вдъхновява, изпратете уникалния код от всеки продукт Глейд като SMS на номер 1780 и спечелете 10 23-инчови LCD телевизора, 20 съдомиални машини, 30 прахосмокачки. Освежете дома си и спечелете с Глейд. Новата Активия с плодове. Регулиращото действие на сочните смокини в комбинация с Бифидос Есенсис, усещане за лек и редовен стомах. Опитайте новата Активия с смокини. Едно Ферари свят червен. Танцувай с мен всеки понеделник и четвъртък в шоуто на Слави. Не просто кренвирши, а леки. The legend is say. Wanna try climbing? Okay then. Take Fanta to the top of the love tree. Fanta tell you your true love name. Fanta, tell me his name. Oops! Oops! My name is Jimmy Humu Humu Nuku Nuku Apua. Fanta, Badi Bambucha. Всяка неделя, точно в 9 сутринта с Блъсък. Няма невъзможни неща. Глобал. Най-доброто предстои. Гражданска отговорност от Армеец. Най-ниска цена и безплатна зелена карта.
Само този петък в извънредното издание на Шоуто на Слави ще научите как се чувства победителя в Survivor. Гост 22-годишната победителка в Survivor Франция Клеманс Кастел. Освен това ще видите момичето, което оцеля най-дълго от племето Дуло, Семрани Езиева. Петък, 21 часа. Шоуто на Слави. Топли! Пресни! О, току-що изпечени! Малки и големи, сладки и солени. Ала минути! Не пропускайте и тази вечер сериала «Блондинка в книжарницата» от 23 часа. Утре вечер от 20 часа гледайте комедията «Майами», а от 22:30 филма на Никита Михалков «Сибирският браснар».